Добро утро! Епизод номер 590 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а темата за тази сутрин е всяко оплакване или обвинение е също така и обратна връзка. Сега, тогава, когато дискутираме темата с ръководителите на екипи за конфликтите и особено за конфликти, които са между отдели, не толкова в микро отдела, защото това, честно казвам, е въпрос на време да бъде изгладено тогава, когато хората се познават в микроотдел или в микроекип. С течение на времето много лесно се стиковат и синхронизират, но по-голямата трудност и по-голямата драма е тогава, когато възникват конфликти между различните отдели в компанията, да речем между производството и склада, между склада и логистиката, между производството и търговците и така нататък. И тези конфликти са по-драматични, не само защото имат, нали, по-голям финансов импакт върху компанията обичайно, но също така и защото по-трудно се разрешават. А една от основните причини да се разрешават по-трудно е, че хората, които участват в тези конфликти, не се познават толкова добре и не работят толкова интензивно в сравнение с работата, която имат в малките микроекипи. Откъде обаче въобще излиза темата за конфликти и по какъв начин тя се отнася към заглавието на днешния епизод? Ами, последния начин. Всъщност мисля, че няколко епизода ще направя по различните, по теми близки до конфликтите. И днешният епизод всъщност е така, първия от някоя поредица. Все още не съм я създал напълно в съзнанието си, но когато говорим за конфликти, каня хората в тренинг залите да идентифицират на първо място кои са причините за възникването на тези конфликти и за тяхното, нали, особено ако са по-продължителни, причините за тяхното хронично съществуване и съответно търсим заедно начин за тяхното преодоляване. И една от причините, както подсказва и заглавието на днешния подкаст епизод, едната от причините е, че между различните екипи в компаниите може да съществуват взаимни обвинения. Конкретен пример, да речем, от склада, тогава когато, нека си представим, малко задам контекст, ако си представите едно производствено предприятие, но естествено този пример е универсален не само за производствените компании, но да речем, че от склада в определено производствено предприятие, да речем, изписват грешни материали. Тези грешни материали стигат до производството, съответно те не могат да бъдат използвани, връщат се отново, получава се чакане и така нататък. Тоест, и в този случай какви са обвиненията или оплакванията, примерно от производството могат да се оплакат, че от склада ни им изписват правилните материали. От склада обаче могат да се оплакват или да обвиняват производството, че не си планират добре или заявките им са непълни и неясни, т.е. не си изписват достатъчно добре спецификациите на материалите, или пък от склада могат да се оплакват също така, че нямат хора. Нямат достатъчно хора или пък имат като бройка, но те не са достатъчно опитни и обучени, съответно допускат грешки. И въобще се получава една така взаимно захранваща се спирала, в която има взаимни обвинения и оплаквания между отделите, които пораждат конфликтите. И ако се погледне, и всъщност това е смисъл на днешния подкаст, да ви провокирам като ръководители на екипи да се замислите как може да подкрепите хората си в вашия екип, вместо да гледат на оплакванията, обвиненията от другите отдели като на нещо, което така е, им създава дискомфорт или дори в някои случаи може да хората може да имат усещане, че биват обвинявани или им се прехвърля вина за това, че нещо не е свършено, някоя поръчка или експедиция не е свършена на време, някой ги обвинява, че те не са свършили работата. Вместо обвинение, ако към тази информация се погледне като на обратна връзка, реално тогава нещата значително се променят. По какъв начин? Представете си, че нека да използвам, нали, последния пример, който сега ми хрумна, че от склада, нали, между склада и производството, ако съществува този конфликт за неправилно изписани материали,
И склада се оплакват от това, че нямат достатъчно обучени хора. Какво може да направят? Всъщност хората от производството, вместо да има много хора, които седят и чакат за материали, това, което може да направят, е да приемат като обратна връзка, че в момента в склада имат проблем с добре обучените хора. Т.е. има недостатъчност на хора, които са достатъчно компетентни и съответно могат бързо да откликват на заявките от производството. И вместо да седят и чакат в производството, най-малкото един тим лидер, супервайзор, менеджер или какъвто и да е, всъщност може да подаде ръка към хората, към колегите от склада и вместо да гледа на тях като на хора, които не си вършат добре работа или са некомпетентни, може да изпрати човек, примерно един ръководител на екип от производството, може да изпрати хора в склада. Това ще има така двузначно или по-скоро в две посоки би била ползата, която сега ми хрумва на Примависта. Първо, хората в производството ще видят какви са истинските проблеми в склада, че примерно те имат прекалено много работа, която може би не е така, не идва синхронизирано и планирано плавно, а идва на вълни, което създава определени обърквания. Но нещо друго, т.е. от една страна производството, хората в производството и хората в склада ще се опознаят малко по-добре, не само на професионално, но и на личностно ниво. И второто нещо, което е, ще се получи, че реално ще се преодолее проблема, т.е. изписването на тези грешни материали, не към конкретния момент, ще намалее. Естествено, това е краткосрочно решение, но дори бих ви поканил сега да забравите този пример. Той беше просто за да илюстрира какво се случва тогава, когато вместо на тази информация, която се разменя между отделите, може да бъде причина за възникване на конфликт между тях, вместо на обвинение и оплакване, се погледне на нея като на обратна връзка, че има някакъв дефицит в работата или в процесите на отдела, който, с който всъщност трябва да се работи. И се получават наистина драматични промени тогава, когато хората обаче трябва да преглътнат или по някакъв начин да погледнат под различен ъгъл на оплакванията и обвиненията. Обвиненията ги слагам естествено във въздушни кавички, въпреки че те може да са реални за това, че не си вършат работата, и погледнат на тях като обратна връзка. Каня ви още днес да се замислите, ако погледнете, независимо какъв отдел управлявате, ако погледнете всички оплаквани обвинения, които пристигат при вас, като на обратна връзка, а обратната връзка не е нищо друго, освен възможност и инструмент за подобрение на работата, какво бихте направили различно? Но първото нещо, преди да почнете дори да погледнете на обратната връзка, на информацията като на обратна връзка, не като обвинение, първото нещо е да влезнете в света на човека, който ви дава тази негативна обратна връзка, да речем, да го разберете, да разберете откъде идва. Тоест емпатия. Емпатия. Тази емпатия всъщност ще ви позволи да видите обвиненията или оплакванията отново в дебели въздушни кавички като наистинска обратна връзка и оттам да предприемете някакви действия. Това беше за днес епизод 590. Всяко оплакване или обвинение е също така и обратна връзка. Хубав ден ви пожелавам и до скоро!